посрещнете папата на шоу-бизнеса и монаха на политиката Слави Трифонов. Слави, заповядай. Здрасти. Здрасти. Така. Шури, здрасти. Как си? Великите сме се виждали 20 години. Да. Виж си гадже. Стига, моля, Слави, дай така, това са наши колеги. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? И въпросът спите ли не е към вас, а към Куку Бенд. Слави, кажи сега, защо пожела да гостуваш в собственото си шоу? Искаш да коментираш, че Софи Маринова ще прави концерт с бенда? Първо, София е велик човек. Да. Ма как може да ме заменят с нея? Двамата Совка няма нищо общо. Тя може да пее. Аз съм вокал на Куку Бенд. Така е. Невена и Лили са бек вокали. А Борис е каквото е. Важното е, че са професионалисти. Да. Защото няма приятелство между мъж и жена. Добре. Сиромахов. Добре. Не, това го запомни. Добре. Няма приятелство между мъж и жена. Добре. Ти си имал много концерти с бенда. Сега какво пречи и Софи да има един? Пречи ми. Пречи ми. Искам и аз да участвам в този концерт. Да. Искам да вляза на сцената бравурно, както на времето свои върки, яхна на мотоциклет. Само че сега, понеже концерта на Совка, ще вляза с златното колело на Лоренцо. Това е готина идея, между другото. Виждаш, че е готино. Можеш ли да запиеш цял Много концерт? яко. Така да излезеш да запиеш цял концерт. Естествено, че мога. Сиромахов. Лигло. Добре, Естествено, че мога да забия цял концерт. Аз мога едновременно да правя и велик концерт и да изчегъртам държава. Да. Виж, веднага ще го докажа, като ще изпея нещо без никаква подготовка. Евгений, дай жива рана. Не, чакай. Не. Тази песен е много тъжна песен. Тъжна е много, да. Е много тъжна песен. Да. Това е... Евгений, дай я ти рай. Не, чакай. Дай по-ниско, бе. Каква е тази тоналност? Дай по-ниско. Стига. Пусти ми да пея. Да. Аз съм тук, съм на гости на Сиромахов, който между другото Сиромахов е велик човек. Стига, моля ти сега, не дай такива Сиромахов е велик човек. Да. Ще ми питаш нещо ли разкажа на ковица? Ами ще те питам нещо. Питай ме. Кажи, харесва ли ти шоуто сега? Добре ли се справяме с колегите в твое отсъствие? Не ми харесва. Що? Защото ми направихте шоуто оксиморон. Казва се, че е на Слави, а Слави го няма. Това е оксиморон. Да. Сиромахов, Да. ти не можа да издържиш теста на парите и славата. Защото още нямаш нито едно от двете. Така е, как да ги издържа? Не така. Така не ми се отплащаш. Значи на силата накарах да водиш шоуто. С тия тъпоти тук. Скетчове, Сашо Вълчев, Киро Брека. Аз такова нещо нямаше да допусна. Това е верно. И няма никакво разнообразие. Барът е танцува на две песни. Сценаристите имат две смешки. И от бенда само двама са будни. Съжалявам, Слави. Просто правим каквото сме способни. Като имаш предвид какъв е човешки и материален ресурс, с който разполагаме. Чак. Какво върташ? Не можеш ли му кажеш по-просто? Мога да ти го кажа.
кажа по-просто. Кажи ми го по-просто, като на прост човек ми го кажи. За толкова пари толкова. Легло. Като вълна. Като водех аз целия суверен ме гледаше. Оставих ти велико шоу, Сиромаков. Така беше, става. Перфектна и добре смазана машина на 20 години. Ти го съсипваш. Съсипваш го. Това е шоу, това не е някакво място с Оля и Пуля да си представят книгите. Не е като при Сиромахов. Повярвай ми, не е като преди. Аз имам много голям опит. Така е. Ей, Слави, помниш на времето какво беше? Какви турнета имахме? Какви телевизионни проекти? То беше чудо. Мишко, не ме питай за преди. Добре. Между другото, от години не си пял в твоето шоу. Сега ще зарадваш ли публиката и зрителите с едно твое изпълнение? Разбира се. Разбира се, че ги зарадвам. Уважаеми зрители, наближава Гергьовден и затова, разбира се, ще изпея песента "Рок на падащите бабички". Шегувам се, Ергени, спокойно, моето момче, шегувам се. Дайте да направим Гергьовден. Ако ли, айде. Айде. Правя само заради вас, и само заради вас, и само за вас. Пролета на рамото ми кацна, жива и зелена, жива и зелена, скоро е Гергьовден. Слънце пак мечтите съживява, млади и горещи.